Здравейте хора, аз съм Бълба и днес ще играм с Сиколобос. Кажи хай. И ще играем само ярд, нали така? Защото няма смисъл лоу мап. Ама малко ми лагва. Аз съм голямо про, нали така? Не, ебам се. Идвай! Е, исках хитка, ама... Омага, с лагта убих. Ама малко си крив. С какъв мерник играеш, бе? На медиум ли? Аз съм на медиум. Аре, бе! Протослаб. Браво, идвай. Колко ти взех, бе? А, то ми се... Редженва кръвта, бе. Ега ти тъпото. А това глава ли беше? О, мага. Ранг. На 337 място съм. Направо ми махна главата, брат. Сега ще го кърт. Това не е като CSGO. Това не е като CSGO с... Аре, вземи. Моля. Не си точен. Ох, та флашка. Добре, спри с тия флашка, бе. Много ги мразя. Фак. Да, ме. Защото флашките са ми враг. Игра ти хетката, лад. Идвай. Ох, махнах си слушалките, бе, да искам. Идвай на ярда. Епа, идвай! Идвай, бе. Добре, бе, да ти... То, бе, пето не е безплатно, ега ти тъпо това. О, сега с лява игра... с лява ръка ще игра, бе. Сега ще видиш какво ще правя. Добре, бе, так на колкото оставих. То се респаунва, то се редженва кръвта за това. Маре, идвай, какво само стоиш на тунела? Е, на тунела стоиш. На тунела стоиш. Идвай на ярда, ако стоиш само това, бе.
Трябва да си точен. Трябва да си точен и през стените. Опас през стената, колко ти взех, бе. Така е като стоиш само тунел. Тунела на твоята база. В смисъл най-отвънка. Щото стоиш само там? Аре, взем. На 59 не остави. Защото си проф. Аре, идвай! А, давай, тия тъпи аз пострели, ще я да кажа. Патрони. Защото аз играм много рядко Майнкрафт и затова викам стрели. Толкова не играе Майнкрафт. Това вече ми отъплята. Виж про. Про нуб. Аз съм про нуб. Не бе, аз викам, че съм прото нуб. Мама, само съм аз. Николко. Да, 69 си ми взелат. Да, да. Ако искаш се включим. Цепнах ли си хетката? Това си игра с лак, ама на клипа ще се вижда хубаво. Е, добре бе! Сега ще спукам канчето. Добре бе. Е, сега ще дигна трети левел. Ти, кой левел си? Аз съм втори. Още 6 кило ми остават за трети. Фук! Е, сега ще мреш. Е, сега мреш. Сега мреш, аз така. Идвай, идвай, ярда, идвай. Ти спукам канчето. Па точно ти на мен, защото аз стоя на едно шибано място. Е, сега вече почвам се мърдам. Ето лак. Добре, бе, колко мъчилиш, бе! Мразя те. Мразя те. Мразя те. Ей, сега наистина вече мръщ. Колко ти взех, бе? О, ма рели едно кръв. Е, вати шитнята, вате. Още 5 кило ми остават до 20. Ти си ми казал. Още 4.
Оф, то лаг, брат, не мога да държа. Моля? Аре, бе, искам да изпукам качето, бе. Как бе си коло? Си коло такъв. Ранг. Ей, аз съм на 394 място. Еба ти бърза кил. Ма това е тази музика от тебе, брате? Това е тази музика, бе. Тън, тън, тън. Тън, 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 тън. Добре, аре идва ярд, защото... О, то даже ме редженва, хубаво. Идвай, пиле, идвай, идвай. Ти ще чупа камчето. След 3 кило спирам клипа. Не му отърпа това, бате. На клипа ще се вижда мега хубаво. Аре бе, какво? Ще щупа клавиатурата. Остави ме 3 кило, за да свърша по-бързо клипа, че не мога... Оу, още 2 кила. Тън, тън, тън. Моля? Не мога издържам на този лак. Добре, ти как ме целиш, бе? Оу, ева ти хитката, аз дори не те целих в главата, бат. Е, ама, прото си е пробата са. Аре, още един кил ме стави, бе. Много добре. Кога не е за много добри, ама аз съм много слаб, нали? Това имаше предвид. Просто сакът в първа клипа ще цепя. Шот ми лаги. Да, бе, ти направо ми отнесе главата, бате. Аре, бе, още един кил, не му издържам вече. Почва. Аре, бе, тъщи ми един кил. Аре, бе, стави ми един кил, бе. Стил ме млад само. Ма ти идва ярда, не само тунел. Мислих си, че ще кажа аутрото ми, ама... Е, са съдбата. 19, 19, бе. Добре, нали казахме без флашки? Давай да ти пека на... Ай, сайте ме остави един кил. Е, ало!
Още има един кил. Още има един кил, бе. От 10 минути ти се моля. Еми хора, това ще е от клипа. Надявам се да ви е харесало, ако е така. Надявам се да ви е харесало, ако е така. Дайте лайк. Чао, чао.